Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа какви зеленчуци искам да отглеждам в моята градинка. Започвам с салата айсберг, една от любимите ми салати. Искам да си посея маруля. Малко броколи. Спанак. Малко босилик. Много обичам грах, затова искам да си посея и грах. Репички за салатките. Лук тази година ще започна от семена. Моркови. Няколко вида домати. Такъв не съм пробвала, затова ще ми бъде много интересно. Чери доматки. Този вид домати ще ми бъде интересно също да пробвам. Домати фантазия. Меделина казва, че са много вкусни, не съм пробвала и ще ми бъде също интересно. Ръгбито и вид консервен домат. Розов домат. Слоново ухо за първи път тази година също ще засадя и за това ще ми бъде също много интересно. Няколко пътладжани. Няколко вида цветя, за да привличат пчелите. Лавандула тази година ще сложа в лихата с цветята. Една диня, която до сега никога не съм пробвала и ще ми бъде интересно. Тези декоративни тикви ги използвам през есента, така че ще си засадя и тази година. Това ще ми бъде интересно, за първи път ще го посадя, луфата. Ако сте харесали видеото, натиснете лайк.